Какво става, хора? Аз съм Тино. Тук с мен един мой приятел, Светлю. Днес той ще ви покаже една пародия. Една пародия как да си Батман. Знаете, направя го само с мета. С какво? Как да станем Батман? Първо трябва да спите надолу с главата. Много е прост. Така, първото, what the fuck? Защо падна? Падни, брат. О, я чакай, я дръж камерата и аз да се опитам. Може да се обърне? О, засекох си пръст. Може да се обърне? О, покажи ме, бе. О, Това е пародия на как да станете Батман. Сега, по-точно Светлю. сега, аз това го правя само за тех смях. Така, второ. Значи, второ трябва да се правите. Трябва да се катерите като Батман. Скивай. Скивай Това сега. е пародия. Добре ли си, бе, брат? Да, Колко си прост. пародията. Много е тъпто. Трети клас. Аз съм четвърти, не знам какво правя с него. Алей! И трето трябва да е моето конфу, това Дино ще го покаже. Да! Ти тъп ли си, бе? Добре, Тино. Какво сега правя, брат? Конфу. Да, брат, аз. Дай. Бе. Сега Светлю. Давай. 3, 2, 1. Така. Давай още. Много си добър. И това ще се знаеш за днес. Така, и първо ще покажем един екстрим на гараж. Не, брат, не. Да покажем гаражите? Не, някакво правим там. Добре. Това е нещо като влог. Подобно. Това беше някакво само да ви Да, това е да ви засме само. засмееме и ние сега ще ходим до едно място. Това помниш ще го добиват. Да, бе, да. Това е един влог подобен. Да. Може после ще излезне, след това да излезне още един. Да забравите един сабскрайб. Само един. Ами един човек има по един сабскрайб. И чакайте и моят канал. Може да дойде. Кога? Така, хора, ще се видим, кога стигнем горе-долу близко. Хора, навън към бонус, че е малко студено. Виждате, аз съм се опаковал целия. С Санцо някакъв го намерих Малко там. аз да го поговоря. Значи, надявам се този клип да ви хареса, защото има още него. Но моля ви, харесайте клипа, сабскрайбвайте, давайте лайкове нагоре. Само това. Без надолу. И коментарите пишете, ако... На един клип имах поне 2 дизлайка. Да, добре. Ако искате, пишете някакви коментари какво да правим. И ще видим дали можем да го направим с Тино или може да дойдат и още хора. Нали? Да, бе, брат Иво, един много добър мой приятел. Може и той да дойде. Приятел. Също и сестра му, тя също е ютубърка. Вие може би трябва да я знаете, казва се Алекс Илиева. Тя има 20 и нещо абоната. Това си само приятели. Аз съм също един от абонатите и да, това ще се види след малко. Хора, тук малко е шумничко, обаче има много коли минават. Да. Ние сме тук близо до мястото. Дека. Ние сега отиваме до светофара. Той е 2 пресечки на там. И ще се видим, когато там стигнем. Имаш думи ли? Малко да поговорим, да. Ако искате смисъл нещо, някакъв чалендж да правим на клаш. Не, брат, после ще го. Така, хора, вече сме в светофара. Ето тук. Това е шум. Ето казах. И така след малко ще се види. Минахме светофара, сега отиваме до мястото. Сега сме на билата и да, отново ще се видим след една минутка.
Хора, сега времето не е толкова хубаво, затова че мястото няма да е толкова красиво А всъщност имаме две места за вас. Да. Има нещо подобно като някаква планина. Малка мини. Маничка някаква така и едно много приятно място. Така хора, на мястото сме вече. Тук е доста приятно, ето, вижте, тук има едни лючици, там има едно дърво. О, искате ли ви покажем едно странно нещо? Не, брат, не дей. Аре, ти отзад аз. Да държа камерата. Чай, я дай първо ти. Аз не мога да Шит. Чай, дръж ти камерата е така. Хора, сега гледай. Не, така е, седни си на люката и ти камерата към тебе са. Не, тъй, обратно. Оле. Сега почваме екстремното люляле. The fuck? Shitting! Чек! Спирай на пауза, брат. Уоу, what the fuck? Знаеш колко е гадно! Чек, стига тук! Чек, не си, че къртим люката. Така, 6 минути от клипа са минали и няколко секунди в това. Хора, сега ще дойдем на сега отиваме до другото място и след малко ще се видим. Чао! Така хора, близко сме. Ето го, тук. Ето ги там люките. Тихо. Все пак. Това място е близко, ето тук до билата, ето я там билата. Тоест ние преминахме билата. Така хора, вече сме тук. Тук сме направили туалетна. Чакай, тъмната. Чакай, брат, чакай. Ела. Какво е тук? Влизането само за Елито БГ, Фипо БГ, Тино БГ, Иво БГ, Алекс, Дамонт, без черни, без светло, БГ, без байгейчета. На тебе приякора ти беше байгейчето, брат. Вау, хора. Еми, я разбира с кой го Сори. Оли, шит. Надолу е някакво. Тук горе-долу някакво готино. Вижте. Някакво е тук и надолу. Чух, не можеш ли обърнеш камерата? Така по-яко. Много яко, наистина. Кефи на мен. Така, добре, само. Нагоре, оп. Да. О, шит! Правих се! Какво това е? О! Леле, брат. Да. Хора, чайте. Сега идваме. О, шит, не мога. Дерка. Save me! Дръж, дерка. Метай телефона. Така. Дай, брат. Ето. Така, сега хората отиваме ето тук на тази пътечка. Много е яко. Наживо, ако някой живее тук наблизо до сухата река, ако иска да дойде, да ни пита в чата. Да, защото някъде... Уха. Вау. Ето я там билата. Хоп. Така. Оп, тук за малко се забие. Леле! Така. Как ме избута? Аз ли бе? Не, за малко да ме бутнеш. Хоп. Удрах се на нещо. Така. Тук няма, брат. Може да не се чува много добре, но... О, шит! Леле, щях да се пребия. О, леле! Опа! Няма да ходим надолу. О, шит! Рип телефон! Фак! Брат, я хелпни! О, шит! Махни я това от връзката. Забиха ми се тръни. Фак! Леле, това беше гадно. Така, хора. Опа! Сега не. На изи път. Не, няма да минавам от там, аз минавам от тук. Давай.
Да знаете, не ми се смеете, това е супер. Знаете ли колко То майже. Хора. успявам рокет? Рок! Ара. XD. О, оп, още един трън. О, шит. Така. Ето го. Айде да покажем туалетната там, където. О, стига, бе, брат. Това е туалетната смърди. Мърда, брат. Има едно лайно. Ето тук пише туалетна. Туалетна. Чай, Защото някой не го написа на английски. туалет. Еми да, хора, това ще е мисля за този епизод. Вижте каква, ама тук гледката е доста красива. Я се мръднем. Оп, рибатерия. Доста е красиво, вижте. Вау. Е тук отзад. Не, това ще е за края на епизода. Чакай да им... Имаш ли да кажеш нещо? да им предложим някакви неща. Можете в коментарите да пишете някакви въпроси. Аз ще отговарям със светло. О, шит! И да, кажи нещо и ти за накрая. Еми, ако искате да снимаме на гаражи и такива екстремни неща, да правим паркури, пишете в коментара. Всичко трябва да е в коментара, ясно? Всичко. Сега няма да ги таковаш хората, аре стига. И да, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал. Можете да харесате, да коментирате и да се абонирате. Аз бях Тино със Светло и чао!